Кажеш ли къде е табули? Сутринта малко да го покажи. видиш. Отвори само да видим. Сега, тук ще взема той духа, да видиш. Вятър. Ще му духне малко вятър. Отвори още мъничко. Добре. Добре. Отвори. Така като чукна боли ли моето момиче? А тук като чукна боли ли? Не. Я отвори. А тук боли ли? Сега, като те питам, казвай честно. Тук чукам за здравия зъб, там не те боли. Не, значи се söyle Semna. Чакай сега, отвори. Тя разбира всичко, нали? Ами, разбирам, но... Тя отива на детска. На колко годинки е то? 5. 6. Чакай само да видя тук колко са горе. Тук е възпалено дявол да го вземе. Натуто беше там. Тъсното. Тук боли ли? А тук боли ли? Няма да лъжиш, ти казах. Иде да лъжиш. Отара пушиш ти. Лъжиш, ма не мога да разбера. Стои твоето аха насякъде. Не аха. Голяма гала си.